Здравейте, приятели, ние сме Дейв, Про и Хало. Здравейте, хора. И днес ще ви покажем един много як сървър. Казва се Леотински Майнкрафт. Якия. Да. Чакай, че някакъв иска да се телепортне. Така. Ето. Какво направихме? Така, първо ще ви кажем, например, разни плагини за сървъра. Има резиденция, безкрайна, без Да кажи пари. нещо. Аз съм Хао и той е Дейпро. Да. Начало. Окей. Сега... Има резиденция, има шоп, продават се ресове, това се видно някакви плагини. И така нещо яко за сървър е, че когато играч го килнат или по някакъв начин умре, след това XP-то не му се губи, което е много полезен плагин. Да, имаме Nether отскоро. Един от малкото сървъри, където всъщност има безкрайен рез. В смисъл, безкрайен. президентите може да са супер големи. Има шоп, където цените са супер. Сега ще ви го покажем. Да. Лот маркет. Редвер на айтъми и хиляди айтъми. Давите лада да покажем репер. Да, репер. Взимате изчупен меч и десен бутон и се оправя и ви взима, че се загуби 1000 $. Нашия шоп е изключително полезен. Ето моето любимо място, PvP-то. Да. Тук влезте и се опитайте да ме биете, но се пригответе да си загубите айтемите. Да, може да спрете да им пронеслапне. Освен ако не сте някой със ультра, който най-вероятно ще го банне за това. Изключително яко PvP, всъщност едно от най-яките, които аз съм виждал. Да. Може би да покажем сградите от телефон, защото те са приятни. Нашия сървър наистина много хора го знаят само за сградите. И да. Дейв, ако искате да тръгнем от телефон. Къде? Телефон. Добре, сега ще покажем разни къщи около спълна. Да започнем от време. Вижте това яко пака. Ида. Да. Да. Да, точно. Тук са много яки апартаменти. Една от които е моята. Да, тази посредата. Да. Да, и след това тук има някои доста яки къщи. Викаме доста яки. Тук. Наистина прекрасни къщи. Дейв, защото аз имам помощ в яки къщи, предлагам да... Не, всъщност... Да, седем. Махнал съм холма без да искам. Връщах една резиденция също има съм. Следваш ли? Моля? Следваш ли? Да. Тук е големия портал, в който имаме супер яко къщи отново. Там също има тук много яки блокове. Да, блока. Не си блока много. И тук, дек. Тук тези видео, които са тук. И така, ние сме ни от босовете на сървъра, главният се казва Лил. Да, Лил е главния. Също така искам да ви покажем SMS системата. Дали ще те помоля да напишеш RUV да покажем на драгите. А не, какво беше? RUV. Да, напиша Kill. Написа? Да. Ето тук са, разгледайте ги. За титли, така, за Unbound Angel, Creative, Admin Boss. Наистина след като пратите SMS и получите кода, купувате в този формуляр, ето го тук, www.bg.dmc.com. Другия начин е, ако не попълните в този форум,
просто изчакате Люд, който е онера, единствения онер, трябва да отбележи тук. Скоро бяха стали някои измами и играчите дават всъщност кодовете си на други хора. Единствено Люд може да даде права на бос или на един. И да, това е доста важно да знаете. Парите на. И още какво може да покажем тук? Има супер много неща в момента. Честно да си кажа, не мога да покажа. Блоковете, да, доста не се покажа. Всъщност спомна е вграден от готини неща. Да, нищо. Дали се малко бъде да се... Да, трябва да търси. Аз съм до теб горе. Може да учи. Не се да забуде. War Peach. Да. Това е този War. И има невероятни сгради. Мога да кажа, че това е супер модерно. Прилича на Холивуд. Да, много трудно. Така, исках малко да поговоря за рестартове на мапа. Рестарт на този мап не е правен от 4-5 месеца. Всъщност може няма и да дава бъде направен. Няма да бъде направен. Има толкова много яки неща. След това имаме всякакви SMS, както преди малко казах. И това, което видяхте на Rule 2 са само някои. Например, ако пратите за 270, получавате еко. Еко, това ви дава много пари. Да. Това е така. Еко гиф. Ако напишете хао, мога му дам колко си искам. Да. Съм дал 10. Аз не. Това ви хванете просто него пари. Да, и да ви спокойно да. Да. Но максимум на 5 милиона. 5 милиона мисля, че е доста разумно, защото има някои босове, които не постъпват правилно и може да дадат пари на хора. Така. Наистина страхотен сервер, един от най-добрите български, за мен най-хубавия. Винаги на много високо ниво, винаги има админи, които могат да ви помогнат всичко, което е възможно. Всички са любезни в сервера и винаги имат само това да помагат. И да, много се надяваме, че ще ви хареса сервера и това беше от мен Хало и Дейв Про. Довиждане.